Здравейте ви, Бог, с YouTube, аз съм професор Жесток и да, пак ми лаги. Не бе, това... съжалявам, ако нещо се чуе мишката. Така... Кой ще я правя? О, майка бе, забравих кой ще е. Да. Това ми е моята кандидатура за Ивълград. Защото... Дева я рейса. Не му обръщах внимание. Това е моята кандидатура за Ивълград, тъй като... пак, както разбрах, пак кандидатурите са отворени. И разбрах, че може и на креатив и направих този замък. Той е голям, иначе много не е отзавен, защото бързах. Викам да ни приемете някой друг. И мен да ме заставите и да почваме. Ето, тук. Така де. Тук са първо колоните. Нищо не съм служил. Нямах си на представа. Тук примерно една такова и ето отгоре. Сори, Evil сайта, ако ти лагва. Просто... Да бе, разбрахме. Това е басейнчето. Нали, пред замъка. Съжалявам, ако много ви шуми. Пак. Това е... Изчакайте, това е центъра. Тук има едно водопадче. И изчакайте малко да видим на това. Тук, нали, един jump map си минавах. Искам да видя как точно, как ще изглежда. Яко. Forever Alone. И така. Да почваме. Омага. Така, от тук, гадното е, че нищо не измислих. Омага, бе! Айде. Къде си го чупих. Зарак, че съм на креатив. Тук. Така. Нали, така, това е центъра, казах вече. Пак колко. Сори хора, не знам какво да направя много. Тук е трона, нали, царя и царицата. Тук е някакви смешни картинки. Много яко ми лагва. Да, тук както ви обясних, нищо не измислих да слагам. Бързах, защото някой да ни го правят и вземат пада с затворят кандидатурите. За нищо да съм разстрелял това скъпано нещо. Омага! Forever. И така, ето, това е втори етаж. Да, знам, много торчови съм слагал. Ебал съм малко. Омага! Това почва да се замразява. Дай по-бързо. Така. Ето тук има вратички. Това е кулата, дето ви обяснях. Това да я води към третия етаж. Ето. Това не е етаж ми, така да го кажа. Парк. Нещо като парк. Не знам, струвах, измислях. Тук ще е готино, ако отгоре гори, ама това е дърво и вълна. Ще изгори направо. Не измислих място за честрум. Тук тераска. Така, докъде бях си? Да, тук пак тераска. Да, ето тук бях. Бе, лагване, да. Сори, ама лага. Сега ми скапам компа, след една седмица ще ми вземат по-як. Ще правя там поредици, ще снимам. Това е водопада отзад.
Еми, общо взето това е Evil сайт, VBOX YouTube. Дано ви е харесало, дано ма приемете. Пък като не ма приемете, здраве да е, някой друг път и така. Еми, чао от мен за сега. SpongeBob! Еми, това е. Аз тук ще си плувам. И ще се лита. Да, знам, не знам, мен много ма кефи скинчето ми. Еми, това е хора. Версия 1.5.2, още ходим с ням. Еми, това от мен, аре, чао. Изчакайте. Мъркам се. Това от мен. Еми. Ама, гледай, колко пъти ще казвам това от мене. И да, пак. Това от мене. Не, възикам се. Еми... Аре, чао вече наистина, че ми писна. Аре. Да ме приемеш, Иво, сайт. Ви това. Приеми ме. Ви това, айде, чао.